Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Оме ТВ. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, днес от 16:00 ще бъда на живо във Facebook страницата ми, където ще играем Fortnite с още 3 човека и ще се постараем да спечелим всяка една игра. След което какво ще има, все още не съм сигурен, ще видим, може да преминем към GTA Roleplay или нещо друго, няма значение, важното е да се забавлявам. Отново повтарям, линк към Facebook страницата долу в описанието, идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане. Човек, срам е! Ай бе брат, миналия път не те беше срам. И миналия път не беше! Закри се, излезе от стола, само стола да ти гледат как... Дори дали ще разпознаят, айде! Няма ли друга опция? Не, това е опцията, хайде! Трябва ли да си пусна осветлението? Има ли значение? Столът ти е най-важно да се вижда. Имам друга идея. Не. Защо някой път не ми дойдеш на гости и ти не седнеш на този стол? Да видиме. Да ти седна на стол. Дай да влезем тук, да видим дали ще познат, че това е моето място или ще кажат ох. Чай сам. Знаеш ли? Имам страхотна идея. Да ми сложиш с моята снимка ли, бе? Не, бе, ти си грозен. Де! Брат, това е по-голямо от мен. Възле, така не се вижда. Едва ти трябваше муто, бе, брат. Добре. Така става. Да, ама аз няма къде да седна заради него. Еми няма. Е така стои, както си сега. Ще го преместиш после, ако те познат. Те няма да те познат. Леко ти ще го щупиш. Главата ми трябва да съвпада идеално. Да го цуни. Падат те по лицата. Само шапка ми трябва. Да, знаех си. Какво? О, боже. Да се няма да стане така, ще познат веднага. Веднага. Ако си взема шапка и очила? А? Се приличиш на някой... Не знам брат, на пъне на аутист. Приличаш ти очила. Тия очила изобщо не си вървят. Тия са на Razer. Мязват на старите. 8 март беше международен. Браво, монстъре, майка ти ще те почерпи нещо за 8 март, сигурен съм. Кво правим ли го така? Абе, питам бе. Аз те питам друго. Ще ми кажете ли? Ден на жената, тапанар. Ден на жената, аз показах. Бе, че ми кажеш ден на международния нещо. Е, международния ден на жената, нали това? А, значи че забил ми. Какво да купа? Ужас. Еми, цвете нещо, не е някакво. Къде ще купа цвете, бе, брат? Зубил ще купа. Цветарната не е трудно. О, брат, ти мразиш направо. Корона, бе? Талибан? Не. Бага се, алова. Къп се, брат? Нафани вируса, маха. Не говореше това, бе, нищо не разбрах. Ще я да ги хване вируса. Говори ти. Обстановката зад те е много прилича на обстановката на Shadow Six. Айде, вади, вади, вади. Здрасти. Поставя, бъде. Ами, решихме да направим тест, да видим колко хора ще познаят само по обстановката и да, ти беше първия. Еми, аз те познах, нали, сам беше ме срам да питам дали ти. Добре, ясно. Какво става? Нищо. От колко време висиш в този сайт? Вау! Добре. Найс. Първият човек, който говоря. Първият човек, който говоря си ти. Аз тук виси от колко? От 20 минути?
Като цяло повечето ме скипват, защото не успяват да разпознаят нищо или си мислят, че съм някакъв психопат. Имаш ли нещо против да те включа в клипа? Не. Добре, супер. Айде, аз те оставям. Приятна вечер и надявам се да се видиш с още хора, които влизат в този сайт. Бабай! Ей, бе, филмера. Мали, много си лош, бе, да е. Ти си асасин, си Пловдив. Почти. От кой град си? Дупница. Дев. Утре, дупатницата, ама дупатницата. Утре ще съм от Дупница. И ще им покажеш какви си уменията. Нещо, научил ли си от Асасин Скрит, или? Да, да. Какви? Колко е? Собак. Е, аз на ръка снимам другата, бе, цяло и така? Вие ли си много? Ще те очаквам? Не. Къде ще му очаквам? Представяш си колко кринч ще му стана, ако се види. Шамохекс! Може ли малко по-тихо само? Да. Добре, благодаря. Здрасти. Здрасти. Какво става? Нищо. Не сте ли малки за този сайт? Не. Дали? По кое ме познахте? По стола ли? Да, да. Много хора, не, много хора ме познават по него, ако не, той май ще трябва другия път да влизам с друг стол. Всъщност май само една от вас ме познат, другите... Еми, не аз първоначално не можах. Ще урана долу вляво. Кой се крие долу вляво? Една момиче, тя не иска да... Ти гледаш ли го? Не. Ами, добре, аз ще ви оставям обаче, защото искам да мина през максимално много хора. Пожелавам ви лека вечер и до някой друг път. Бай-бай. Знаеш ли какво? Чакай. Щом стола ме издава. Ще слушаш някоя табуретка. Така няма да те познае тем никой. Е, така, брат, одеялото. Е, ще скриш, а, скриш се настрани, не сядай. Е, брат, няма как да не седна. Бе, аре, не слагай за това и да продължаваме. Найде. Ето пак формата по принцип издава. Тама... А, формата. Добре, айде да видим са. Като не е стола... Може. Остава бандит. Нищо при тебе. Скуча си. Е, защо така събота вечер? Ще разпусна след малко да го ява дум на 2-3 чаши ракия да го ява. Екстра. Аз не пия обаче. Тука гледам това омегля сега някакви да чулия по на 2-13 години да го ява. Аз и на 8 години намерих даже. Мали? Вие на колко сте? Я съм на 20. Да. Аз на колко ви изглеждам така? По фигура само. Еми, 18 годиша. На 21 съм. Е, 7 години си по-мълъм от мен. Има колега до него. Ти откъде си иначе? От Дупница, ако знаеш къде е. Знам къде е. Аз съм бил във Враца. Поне на футболни мачове. Те за кой отбор си? ЦСК или Левски? ЦСК, ти? Браво, и аз съм за ЦСК. А, така. Те Левски са шибаняци. Аз нищо не казвам. Всеки има право да си избира отбора. Просто не обичам проблеми заради това, че един от Левски, другият от ЦСК. Нали? Че като се каже нещо и става меле. Да. Българската простотия просто граница няма. Верно, прав си и за това. Еми, какво да ти кажа, брато?
приятно намиране на жени. Аз не съм тук за жените, аз съм по съвсем друг повод. Не случайно съм под прикритие. Защо си под прикритие? Да не ме разпознаят просто. Спокойно, то ме е забележил. Тая маскировка е добра. Да, да. Ами добре, лека вечер от мен. Лека вечер от мен. Ай. То е мой човек, ще се надумка с ракийка. Ехе, тука коронавирус и гледа какво става, заглушение му, въобще не. Виджи от... А, не си българин. Търси си проститутки! Не. Еее, що така бе, брат? Окей, приятна вечер. О, бомба ще гръмне ли какво? Я. Ти тук да не фаниш коронавирус тази маска. Оплаши ма, стреснах се. Вечерта няма да мога да спя, ще сънувам. Толкова си красив, че направо. Пингвинчо! И то се е скрил като... Що бе? Пират ли си, каков си? Не. Е, продумай нещо бе, немец. Говоря. А, ти се пазиш от грипо? Не. Е, паз... дръпни тази качулка да те вида. И очила, и качулки. Автомато къде ти е? В шкафа. У шкафо. Толкова да се договорим. Ти нарочно си го наприл, лека полека да те разкриеме. Да. Аз съм от тайните служби, да знаеш, ама ти сам се предаваш. Добре. Базикам се, май там да стане. Ко става? Ми, що да става? По ракийка. Това музика си. Всяква трап, R&B. Трап, знаех си, да. И аз, само че в момента не слушам. Чао, как се казва? Васила, вие? Гошко. Малко ме съмнява. Добре, Георги. Има един племенник, Васил, на който има експерт. Супер. Какво се занимаваш? Препак. Работя си на компютъра. Вие сам ли си празнувате? Не, какво правите? Не, на гости съм при едни приятелки. Супер. Ама по принцип на компютъра, ама с какво се разправяш, работиш? На колко години си? На 21. О, па ти си маш. Горе-долу. Маш. Утре трябва нещо да измислиш. За 8 март си ли си? Измислил съм спокойно. А така, има ли обожателка? По-скоро аз съм и обожател на нея. Е, да, ама има ли такава? Има. Само като подаръка да не оти, жените се таковат малко неко път от вдъхновяци. Моята жена не е за подаръците, спокойно. Ама има си женичка, така ли? Гадже, от година и нещо. Е, вече сте женени. Еми хубаво, това е хубаво. Да. А иначе, че е само да си пина малко ракиот, че се задавам. О, Боже! Боже, се злоба изключи интернет. Чакай, тук колегите ми се смеят. Пинал съм малко и така, че аз избишам. Западам цигари, чекай. Ни парачни. Спокойно, не бързам. Седи. Седи. Освен не мога да запалям цигарата. Е, сега да запаля и спираме. Запа за палката, да е ви. Ай, госпо. Ето хекс ли това? Да. А, тук дечицата отстрани се смеят. Няма проблем. Дечици има около мен на колегата, дъщерички. Шадър хекс! Здрасти!
Отбача до хикс. Не бе, това си едно. Не бе, че до хикс. Що е това? Ютубър. Не бе, че. Ютубър е. Глупо. Ама това си една видео чато бе, деца. Те. Ама, чакай бе. Ивана, не е това къде си мислиш, бе, това си я... Студио Хикс на времето го дава. Ако нищо, децата знаят повече от нас. Така е, така е. Та... С какво се занимаваш, вика са на компютър, иначе по принцип... Това работа само. Его това момче, бе, Камене, думай си бе, тебе. Приятел момче, не имам това онова. Не, ма ти си, я знам Ивана да ми... Колегата тук... Почива си. Почива бе, днеска работихме, са само на гости, полегна бе, тук. Дечите са му около него. Е, така си е най-добре. Да, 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 пич. Как ти беше името? Васил. Васил е, извинявай, забрай. Може, тако бе? Кое бе? Той е ютубър. Той е ютубър. Чекай, спрай. Да, да. Иде, е, он за това ти видя, че занимава с ютубър. Да, бе, да. Да, видехме, че е такова личност. Децата знаят всичко. Е, сега го изкараха на другия телефон. Добре. Викаш, има си женица. Браво. Да. Браво, браво. Утре трябва нещо, сега няма да мога да заспиш подарък. Измислил си го, викаш. Има, има. Абе, какво една целувка. Стига да намери време да се видим, ще е хубаво. О, браво, браво. Еми, Василе. Да. Че ми падне батерията, иначе ще си дувам до утре с теб. Аз не мога да се видя до сутринта. Не знам та, нали, женица чекаш подаръчек. Казах ти целувка, ама ти викаш ако я видиш, тя видиш. Па ако не, другия път носи на март до година. Добре. Да й събере повече. А, така. Боже, ма. Добре. Добре, лека добре вечер. Айде, айде, чао. Чао. Ами, мина доста добре, надявам се и на вас да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!